Това е тази вещица, бе. А каква е тази клока, бе? И да, хора, ние сме на Fatala Scooters. Това е Нотинга. Аз съм Илия Fatala, a.k.a. са камера бой. Да. Логика. И днес ще правиме бек 180, назад 180 и скафец. Първо трябва да се упражнявате назаде да карате и да. И нали знаете както е 180-то, само че назаде и е доста по-трудно. Защото да, и както сте назаде и този път трябва да сте с цялата сила, защото по-трудно се прави назаде. A.k.a. Да. И сега аз ще го направя. И ние бяхме да Fatala Scooters и чао! Чао! Okay.